Здравейте хора, аз съм ZarDBSBG и днес ви обещах, че ще има клип на FIFA 15 срещу Барселона. Не знам как ще се справим. Ти там намеси на Барселона. Здравейте хора, върнах се. Колко златни герои имам аз? 5. Служи ми златните. Един златни. Добре. Те са златните? Да. Добре, окей, да. Сега почвам. Добър съм. Те ще бъдат със този. Окей, пак. Ти ще бъдеш рефер, искаш? Не. Окей. Веско подава на играча. На неговия играч. Той подава на другия и гол! Първия път. Защото бърса, те не можеха да ме вземат топката, бахти. Хнубовите. Ти на професионал ли са сега? Не вземи просто, те че са близо. Да, аз им вкарах от първия път, значи няма. Няма начин да ме вкарат. И още един гол! Хора срещу Барселона играе Сейми Про и не знам как им вкарал. Супер голям нуб съм. От вчера почнах да играя. Се заребих хипер много. И нищо не можах да правя. Ота факто няма вратар ли? Да, да. Да. Пас. Никой да паска на етос. И Веско паска. Ръш. И няма. И епично щеше да вкара гол. Ако не се беше ударила в гредата. Хуадя! Паскай. Ето е. И другия. И гол. Барса ще загуби. Пак ли ми даде като го победи? Ще ми даде пак. Супер! Ама голд ли? Бронз. Ще изпъна. Не е дуспахо. О, майка. Бразилка. Това ще пак правя. Но съм добър. Няма. Ще взема топката. Ой, да бъ... И Барселона. Аз първо ли го Фиу. Да, те сега ще ме... Аз първо пусти да го искаш. Окей. Но човек, аз минута. В момента ги водя. Окей. Водя ги. И нищо няма. Три гола ли вкарах? Аз викам 2. 3 или 3. Първото по време свърши. В последния момент представи си гол да бях вкарал. Добре, тя мада фака. И Веско, дали ще вземе топката? Веско не я взима, но те на него му взима.
Веско взима топката. Паска. После паска на другия си другар. След това той ще вкара ли? Ще разбере след рекламата. Готово. Свършиха рекламите. Не вкара. Веско не вкара. Сейми. Сигурно са прота, но не са. Явно не са. We can do, make a true. Драм. Окей. Окей. И пак гол! 4-0. За Веския отбор. А Барса са прецакали. Прози! Брат, срещу Барса игра и пак не могат да ме победят. Шот! Не си вземам топката направо, брат! Как не взиха, бе? Вашата мамица той, бе. Остех да я вкарат в гола. Те нищо не направиха, оставя ги. Много големи прота човек, нали? Няма що. Хубаво, че този вратар поне един път вардеш. Как ще да го стана? Гол ли? Гол! Гол! Без! Натиснах шут и даже не знаех, че даже не насочих стрелката. Това е епично. Как да го запазя? Сега ще покажа. Давай, запази го. Запази го, виж кой епично стана. World Class. За кой го правиш на World Class? На World Class. Това няма време за да те бият. Те дали ще могат? Не. Последното време ще ми. И оставя малко там. Ще поиграят. Тако. Айде, вкарайте ми моето момичето. То няма време, вие няма да ми вкарате. Аз даже ще възпомням. И пак не можах. Един. Меси ли вкара? Меси. Разбира се, че меси. Не, паска. Сега ще вкара. Опа! Видя ли как иде? Той пато. Направо. Победихме! Барселона! Барселона! И къде ми е пакът? Тук ли? Чакай да берем. Не ти ги дам, ще го си вече се го използвам. Сега имаш за един пакет. Да ти взема ли един пакет или събираш? Искам за 3000 да събера парите. Окей, сега пак ще играем срещу Барса. Къде Барса? Чакай, искаш сега да играеш срещу Манчестър Юнайтед или някой друг? Манчестър Юнайтед? Или срещу Реал Мадрид? Реал Мадрид. По-силни ли са от мене? Не. Искам! Пак Барселона. И Барселона става ли да са на... пак на прото? И го направи пак на прото да са. Тама аз пак да ги вия. Виж им отбора. Сериозно? Ето го и Меси. Отбор. Може да бъдат по-добър, обаче нямат по-хубав отдос. Всъщност, като се замисля, аз може да почна да снимам. Да. Не. Мач. Ето пише ви World Class. Арете да се стея това. Не, аз искам да се този черния. Когато почне, той ще дойдем пак напреден.
започнахме. И Веско взима, подава. Той пак това паска. И паска, но Барселона му ги взима. Барса. Ще видим дали Веско ще се справи с Барса този път. Както се беше справил преди. Беше много добре. Играеше като професионалист, защото Барса са професионалисти, но той ги победи. И сега не е това оспорваното решение, дали... Ще се върнем след рекламите. Окей, хора, върнем се. Сега в момента играем на World Class. Представете си колко трудно. И срещу Барселона. Те навлизат като бикове. Както винаги. Но Веско държава фронта. Той стреля, но вратаря, браво, се опитва да я спаси. И я спаси. Това отгоре. Веско удря. Паска. Веско пак паска и Веско шута и нищо не стана. Пак беше добра атака. Да. Паска. Как ти взеха топката? Окей, взеха ми топката. И на Веско му взеха топката. Окей. Аз съм Веско, който говоря, пък той е Ясен, който играе. Второто по време аз ще играя. Добре. Добре, явно не успяхме. Сега си ти. Да, сега съм аз. Така, както виждате, Веско се справя отлично за сега. Ще има и още много... Такива клипове. Да, защото има още да отваря. Вкараха ни един, това не е фатално. Даже публиката чувате. Но дори да не паднем, то ще има и реванш. Както вие всички знаете, ще има втори клип. Нали, Веско? Да. И той каза, че може и той да почне да снима, така че аз ще му изтегля програмата, ще му направя YouTube канал. Той би, или иначе си има. И молим ви да се абонирате, който ме гледа. Всички, които ме гледате, абонирайте се и за него. Не му знам името в това, но ще му направя нов канал, който да... Яска Пауър. Се пише Яска Пауър. Иска. Искаш ли? Ще видим, ще го отмислим. Да, ще му обмислим. Но първо на телефона ми няма ток. Мога да ти направя даже и интро. Аз имам. Но не знаеш, че винаги го забравям. Защото съм тъп. Тръгвай! Браво, Веско! Те му взеха топката. Веско да ти кажа да се отдържаш фронта. Тук нямаше никакъв фаул, само това мога да ви кажа, но както и да е. Как викат. Браво, Веско, успя да си изкараш вратаря на време и да мога да му скочат двама, но за сега падаш, което не е много добре, защото ще има и реванш. Пък те се спъват и съдята нищо не вижда, което е много трудно. Нищо игра. Този пас дали ще отиде и отиде. Но във Веско. В Менде. Да. Да, искам. Не стана. Не успях. Майка му не. Той не може да бяга, просто няма още той е в... Нубскията зона. Ако търсите описание в линка, той ще ви покаже. Линк в описанието. Същото. И по свърши ще има реванш. Искате ли още един реванш? Ще се върнем след 5 минути, когато ще заради реванша.